Песен или стихче? Стихче. Отпусни се така хубаво. Готова ли си? Да. Силен глас имаш, нали? Да. Ами давай тогава. От една чешмичка, бистрата водичка, бързо текла и на Ванко рекла: ставай, Ранко, Ванко, плискай си очите, търкай си ушите, погледни ръцете, мръсни са и двете. Ванко се намуси, сяда да закуси, иска чай да пие, без да се измие. Той за хляб посяга, ала хляба бяга. Ванко, преди чай да пиеш, трябва да се миеш. Погледни ръцете, мръсни са и двете. Само чай ще пия, няма да се мия. Ето, че тогава чашката бързо оживява. Преди чай да пиеш, трябва да се миеш. Погледни ръцете, мръсни са и двете. Ванко бяга до чешмата, плиска се с водата, плиска си очите, търка си ушите, грейнали ръцете, чисти са и двете. Ванко сяда да закуси, без да се намуси. Хляба се покланя: заповядай, Ванко. Чашката самичка дава му лъжичка. Ето, че тогава ново чудо става. Много интересно, виж. И много дълго, как го запомни? Ами, така просто. Къде го научи? От Райна княгиня и госпожите ми се казват госпожа Манова и госпожа Стоянова. Браво на тези госпожи! Аз мислих, че Райна княгиня ти е госпожа, като да питах от кого го научи. А Райна княгиня е вашата детска градина. Да. Каква ще станеш, като пораснеш голяма жена? Танцорка. Какви танци? Народни. Можеш ли сега народни? Да. Я да видя. Кой народен танц ти е любимия? Джиновско мога. Как? Джиновско. Джиновско. Джиновско, можете ли? Я покажи да видя. Добре. Достатъчно. Застани на пауза, на финална пауза. Все едно има пружинки. На финална пауза застани. Усмивка към камерите. Аплодисменти.